Ja za guduszko to odstawiamy obok. Продължаваме, живи и здрави да сте. Сад до кана кажи брат ми. Има ли още? Извинявай. Филис Абладан. Най-голямата пицерия в Хаген. И най-голите пици от Филис. И Джиджи. Пицерия Мацора. Пойде ли? Мазола. Азор. 100 евро. Дарявам Филис и неговото семейство. Качека, да продължи ли? Единство ли сте? Продължаваме качек или не? Същи качек продължаваме. Е, сам куче! Чека! Яша Аличо! Ча, ча, ча! Рука, рука, ша! Жива здрава да си, Филис и цялото семейство. Здраве и много пари, милиони. Сандукан, Сандукан. Вай, вай, Симчан иска да каже най-скъп братовчет, най-уважителен братовчет и го обичам като батко и брат, иска да каже Симчан. Много я помогнала на нея, на Севджан, да се жив здрав Сандука. 50 евро дава. Лекичко, кючека продължава. Далайски кючек! Далайски кючек! Чека! Чека! Наша Сандука! Сега е дал 50 евро, още 50 евро дава за най-малки виновник, 100 евро, да се живи здрав Сандукане! Още само барабани 20, 25, 30, 35, 40, 45. Още 50 евро дава Сандука. 150 евро. Разреши ми за Сандука. Ча, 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 ча
Ponuka от цялото семейство 150 евро дарява да само към заслужили за. И дава дума, има още 10 минути и ще продължаваме с кючетите, с поздравите.